Здравейте! Малка изненада за всички, включително и за мен самия. На какво попаднах в пункта за скрап? Няма да казвам кой пункт, няма да казвам за какви пари съм взел това нещо. Което не е само това всъщност, и тези две капли. Предполагам от не велосипед, ами от някой моторче. Някакъв рязан балкан взех, който може да му се използва багажника. Всъщност не знам дали е балкан. Може би малко по-тези по-големите разбирачи от мен ще кажат. Тук липсва табела. Ама според мен е балкан. Няма някакъв сериен номер тук от страни да видим, но на мен на такова ми прилича. Както и да е, това почти не е ценно. Всъщност го взех за части. Както и това реално. Това е балкан от, нямам идея коя година, 80 и някоя може би. Така, първото е това. За части за червеното. Нещо затяга контрата, какво се случва не знам. Еми да, малко е ръждивичко всичко. Няма и там спрям, много е ръждиво, но все пак за жълти стотинки толкова. За части ще се ползва. Балкан. Това е ХВЗ Турист. Турист Спорт даже. Всъщност не. Да, Турист Спорт точно така. Е някаква версия, която е даже с чанчичката, в която има, забележете, и някакви лепенки от време оно. С някакво заключване, което ще се наложи да махна някакси. Не знам как точно. Може би с флекс. А може и да не го махам изобщо. Липсват, както се вижда, курбели, педали и верига. Не, верига всъщност има. Калниците са оригинални, боята е оригинална и спирачката работи. Спирачката работи. Даже и звънеца май работеше. Да кажем, че работи, да. Отпреди е с стикер. Има багажник, има си капли. Ще бъде публикувано за продаване. За някой ентусиаст да си го направи, тъй като аз вече не се занимавам с това нещо. Моят проект е ето там в далечината. В далечината мога да снимам клипове за него, ще видя дали има интерес. Пък и да няма, аз си ги снимам реално за себе си. Както и да е. ХВЗ Турист. Сега само секунда да прекъсна клипа, ще го махна това и ще ви покажа другите два. Черният е много интересен. Само един момент. Ето го и малко по-от далеко сниман. Стопче има, два багажника. Не знам, честно казано, какъв човек трябва да се да хвърлиш това нещо. Ама все пак за някой старо колело означава просто нещо за бокука. Така. Това само ми се пречи, но няма как. Тръпката си остава. Може да не ги правя вече, може да съм си оставил 4-5 колелета, но все пак тръпката си остава. Това балканче му липсват единствено педали, стяга тук на седалката, стягата. Оригиналните гуми даже, забележите. Не знам. Защо са го изхвърляли? Наистина красиво е. Ще го измия и също ще върви на обява. Ще му сложа някакво фарче. Спирачката също работи. Забележете, работи след... това всъщност беше 87 година, ако не се лъжа. Да, 87. Ще го доукомплектувам каквото ми е останало на мен лично като части и ще го пускам за продаване и него. И сега отиваме на най-интересното от всичко. Най-интересното. Хора, това е ВМЗ, което беше на скрапа. Беше захвърлено на скрапа, както го виждате в момента. С оригинално стопче. Вижте какво пише на калника. Вижте какъв номер имаш. Закачение и така на рамката просто. Номера. Варна. Седалката... Нямаше седалка, аз му сложих тази. Мисля, че не е оригинална. Но все пак. Звънец, който работи. Само му трябва чашка. Спирачка, която също работи. Спирачка, която работи. Динамо, оригинално. Каплите май не са оригинални, не съм много сигурен. Вижте му педалите. Ако аз бях все още реставратор, щях да го направя извънземно. Кантовете, вижте кантовете. Ето му го и номера 09432 332 всъщност.
кантовете. Колко красиво е регател и най-интересното отпред емблемата. ВМЗ. Тук пише Балкан. Тук пише Made in България. Веригата даже му е налична. Даже и предпазител на веригата му е наличен. Тук съм го вързал с такива опашки, защото нямаше гайки. Но това е бял кахър. Какъв човек трябва да се за да хвърлиш това нещо? Багажника работи. Не знам. Не знам наистина. Преди да ме питате за цена, от сега ви казвам, това колело не се продава. Обещано е на приятел. Ще му направя подарък. Няма да споменавам имена, то ако реши ще се похвали в групите, като си го получи. Също ще бъде окомплектован до някъде, каквото мога аз да сложа от моите останали части. Примерно чашка ще мога да сложа, някакъв фар ще мога да сложа. Всъщност не знам как ще го сложа точно, но някак си ще го измисля. И каквото ми е останало ще му сложа. Оригинално този модел нямат степенки. Не се движи, разбира се, опира навсякъде, но това нещо е икона на българската велоиндустрия. Икона, която не заслужава да бъде в скрапа. Затова, че тези двете ще бъдат публикувани, затова ще видя по-скоро май не, защото ще ме е срам да му искам пари изобщо. И така общо взето. Само не съм сигурен дръжките дали са оригинални, но мисля, че са. По-запознатите нека да кажат. И такива неща. Завръщаме се отново с една ретро вълна. Така че ще има. Хоби за зимата ще има. Освен това се пазя два Балкана, един от 75-та и един от 91-2, които трябва да реставрирам, обаче нямам никакво време. Ще намерим време. Сега зимата ще бъда може би по-свободен и ще стане. Това от мене за сега. Бъдете здрави и оглеждайте се в пунктовете. Някой път скачат добри находки. Живи и здрави и до скоро!